Оп! Само да таке. Пак мълчи, брат. И пак мълчи. Тя много Маре, се чува облик, но просто набират така и тя няма да забрави. Той надъха с дръг. Тя колко е силна, брат. Дръсни малко от човек. Аре, жертвай се. Аре, дай само. Той така се мъчи. Тя аз ни вярва, брат. Давайте му ключа, бе, давай му. Въди го. Сурва ли? Да, не го лежи. Доба, добре ли си? То ще скарова на чевербе. Свинска баня. Свинска ма. Тя си друса обаче. Друска на излезели конкурси. Тя обаче зарибява и друса малко. Зарибява и друса. И после ти кажа, че си кънти, продължава да друса. И от време на време Ларари Фрам, гайс. А казали му на Сашко на Джермани, как си я пиша? Си паса. Тряска го. Сега малко пак ще фане някой ритъм. Я и писай те озизва. Колко радио търсаш, ще пусне нещо. Дай. Айде, шефки, ти си. Айде тук на Снежина и Кости. На Снежина и Кости. Престай си, брат, сега. Някакъв рандо и българ. Гледай какво са там. Гледай какво са там. Разкажи я, Саша, разкажи я. Той е този